Земята кръгла или плоска? Сега ще разгледаме. В древността много култури вярвали, че Земята е плоска. Според някои митове, тя се носила на гърба на гигантски животни или била заобиколена от край на света. И честно казано, разбираемо е. Без наука, без технологии, как биха могли древните да знаят? Но още през 3 век преди Христа един човек променя всичко. Ератостен. Той измерва сянката на 2 обелиска в различни градове и с помощта на проста математика доказва, че Земята е кръгла. Дори пресмята обиколката й почти точно. Сега много хора ще кажат, ами нали хоризонта е напълно равен, значи Земята е плоска. Този начин на мислене е разбираем, но Земята е толкова голяма, че кривината е почти невидима с просто око от нивото на Земята. Това е като да гледаш огромна топка много отблизко. Разбира се, че ще изглежда плоска. Но когато се изкачиш достатъчно нависоко, 10, 20, 30 км, започваш да виждаш извивката ясно. И за вярващите, Библията не противоречи на кръглата земя. В Исаия 40:22 пише: Той седи над кръга на земята. Думата кръг в оригинал на иврит означава и сфера. Този клип може да бъде доста по-дълъг, тъй като доказателствата и за едната и за другата теория са доста. Но моето лично мнение е, че доказателствата за кръглата земя надделяват и то доста. Така че аз вярвам, че Земята е кръгла. Какво мислите вие? Кръгла или плоска? Споделете в коментарите.